Творческата група на град Симитли, квартал Ураново, се състои от над 150 участници. Кукерската група е член на Международната федерация на маскарадните игри. Участвала е на международните фестивали в Перник, в град Раковски, град Ямбол, град Радомир, на които печели първи и втори места. През 2005 година групата от квартал Ураново съвместно с ансамбъл Българе участва в спектакъл в НДК, както и на дефиле, по булевар Витоша, град София и заснемането на български игрален филм Народен театър Иван Вазов. През лятото на 2005 година групата участва и на фестивал в Турция. На днешния общински фестивал 10-ти юбилеен на кукерските, бабугерски и маскарадни игри Симитли, групата ще представи ритуалите. Никога не стреля! Посрещане на коледари и чупане на питка по стар български обичай, сватба от старо Ураново, посрещане на младото семейство от сватовете, кумовете и девери по традиционен начин. Посрещане на кукери и мечки, групата ще дефилира с традиционния за пиринския край бабугери, облечени в коси кожи, които обикалят къщите на Нова година. 1 януари, за да приготвят, за да прогонят злите духове от дома и благословят стопаните за берекет и треве през цялата година. Най-възрастният участник в групата, на която Ураново се види, е на 82 години Азен Михайлов. А има основание от имаш поща. Пейо на Гала има специално писмо, чичо Пейо, за Апостол Апостолов, ето го отгоре. Чичо Пейо е много настоятелен и се знае, че няма съмнение да не си свърши работата.